Добре дошъл в една от най-светите места на България. Владимир Дайраджев氏。ウラジミール氏はバンガの息子の友人にして側近の一人。葬儀の際もバンガの遺体の最も近くにいた一人である。果たして彼はバンガの何を知るというのか。Много предсказания е споделяла пред мен. Предсказания, които са касали съдбата на хора, съдбата на цивилизации. なんとバンガの予言をほぼ全て知り尽くしているという。ならば早速発表されてないバンガの予言っていうのを教えていただけないでしょうか。Сега бих могъл, но ние не забравяме, тъй като това са много сериозни неща, които могат да предизвикат катаклизъм между хората. Иначе тя ги е казвала, но ни е забранявала и ги споделяме със хората. Голяма част, която няма как забранено да кажем, почти 100% се реализират. Очудващо момент. 100% 当たる予言を口外することはできないというウラジミール氏。とはいえ、わざわざブルガリアまで来て手ぶらで帰るわけにはいかない。言える範囲で構わないんですけど、世界がこうなるみたいな予言は教えていただければと思うんですけど、するとスタッフの熱い思いが伝わったのか、ウラジミール氏は徐々に重い口を開き始める。来るか。Първо искам да споделя така един по-потаен факт. Тя даже открито казваше на хората: слагайте в буркани вода, а не чушки. パプリカではなく水。この不思議な言葉の意味とは。Тя говореше символично, но ние го разбираме в буквалния смисъл, че водата ще изчезне. А това може да означава замърсяване на водата, заразяване на водата. Тя в много голяма степен предричаше, че роботизацията на цивилизацията ще унищожи самия човек. Роботに人間が支配されるってことですか。Точно така. Ще бъдат управлявани по роботите. Точно така. Ще бъдат. いよいよ本題。バババンガの終末予言とは。バンガさんは人類みたいなことは予言したんでしょうか。Не. Тя никога не е казала директно край със света. Той свят ще изчезне. Щеない。ウラジミール氏、やはりバンガは終末予言をしていないという。ならば地球の未来は順風満帆なのか。スタッフは最後の質問を投げかける。じゃあこの先も世界は明るいでしょうか。Не. Изхождайки от това, което тя криеше в душата си, само ми подсказваше. Не. バンガの予言した未来は決して明るくない。この本意は果たして。それは具体的にどういう。Очаквам много, аз специално, по това, което тя е казвала, си прави много заключение, че големите бедствия и беди и катаклизми тепърва предстоят. Но не искам да всявам песимизъм, тъй като хората трябва да живеят с надежда. Дори един ден пак трябва да живеем с надежда, че перспективата на света не е добра. Не е добра. いや思わず言葉を失ってしまいましたが、